Здравейте, хора! В днешното видео ще играем, копаем и намираме съкровища. Виж, ето тук с тази лопата. Тук изкопах извънка, да ми е интересно малко. Беше забавно. Яко е. Да излеза от тази дупка как влезох. Сега да излеза. И здравейте. Върнах се. Може да не запушете се. Знаете, не искам да говоря това. Ай ви, копаем. Ай камък. Трябва да пазя лопатата. Къде има лопата? Ти сериозен си, брат. Къде има камък да продам? О, какво е? Копър. О, копър плюс едно. Камъче. Ми да, браво. Едно плюс 20 монети имам. Парички. Окей. Хайде. Не знам. Ако искате, мога да направя тук няколко видеа на това. Бавно се става, когато стане доста монети. Трябва още по-надолу трябва да отида. Проблема е, не мога да го направя за един епизод. Мога, не питайте. Сега ви... Мога видео премиера, мога това да почна. Другия канал трябва да откруча стримс и там ще има. Музика там никаква няма да има. Ох. Не човек. Не питайте къде съм. Абонирайте се, забравих да кажа. Абонирайте се, хора, за канала ми. Да има видеа още, хора. Ще има още шоутове. Видеа. Искам да качвам видеа. Ще има тук-там на моя главен канал видеа. По-хубаво ще има на другия канал. Да кажа, ще има. Ще видим. Да кажа, искам да качвам на моя канал някакви дълги видеа. Отказвам се, защото нямам време да качвам на моя канал главния. Другия канал, когато намеря време, ще качвам там. Тук-там ще има също шоутове. Помислихте, че няма да има шоутове, защото се сегувате. Ще има. Тук-там. Видеа. Почнах шоутове. Да се заберат малко повече. Да гледкате, хора. Как да кажа аз? Ще има видео. Проблема е, аз искам от доста време искам membership. Това ми е мечтата. Мечтата ми е това. Видим как ще... Ако имам такова нещо, не трябва да има музика и някакви други видеа копирайт. И някакви бълни видеа. Трябва да го пазя. Копирайт и гъга съм. Какво да кажа? Какво да кажа?
Страхувам се. Ако ми кажеш сега, лопатата е бати дяволческа. Дано е по-хубаво. Окей. По-голямо май е станало. Мисля, хора. Айде, брат. Камъче още едно, хора. Браво. Мало. Ами... Не знам колко дълго, ще видим. Хора. Дано да не стане. Ще е тъпо. Купаем си, хора. Купаем. Ако не сте се абонирали за друга, абонирайте се. Линк в долу описанието. Вау. Ами... Там се чува, не трябва да се чува. Да си гайкаме. Не. Трябва още монети. Знаеш, доста време, доста трябва. Камък трябва. Айде бе, брат, айде бе. Да, истина моя нещо, хора. Нищо няма. Айде бе, брат. Дай ми някакъв камък, бе. Ако си прост, евала. Ами... Не знам. Сега стремах на другия, който има 50 над 500. Стремвах, там окей. Много рядко там. Ай.
Hello. Oh. Ами, какво хора? Ами, изкопах още една дупка хора и не знам какво се случва в момента. Ами, вим, още тяло. Хубава игра. Но мене тук там ми кефи. Ако искате още да гледкате, абонирайте се и лайкайте. Май го казах пак. Преди пак го казах и сега го казах. Тук там съм тъп. Да си копаем. Вие как сте? Добре ли сте? Всичко наред е, хора? При мен е скучно. Трябва да мислиш какво да качваш, хора. Само чакам да стана 1000 абоната на другия ми канал. Да видим какво ще излезе, защото искам много. Не зависи от мен. Искам. Когато се покаже, да натисна, после 2 стъпки. Номера знам. Проблема е, има още друг. Не знам дали ще стане. Съм мечтал. Да ми получи се. Искам много. Да, истина е. Щом казваме истина. Много искам това, което е. Хайде, копай бе, брат. Ей. Охо, чупи се ми лопатата. Не знам дали ми се чупи. Аз да си копая. Питате защо не качвам на другия? И там ще кача поко. Тя първо малко шорто и после почвам. Мога. По-важните са шортовете. Да стане 1000 да видим какво. Ако не стане, за какъв смисъл да го развивам. Другия до 1000. До колкото си искам. Ако не ми дадат. Моля се да стане, стискам палци да стане. Ами хора, може би малко ще спра фъка да пофарма.
Хайде. Ще спая сериичка, хора. Ами, хора, малко. Ами сега. Ей, брат, купай. Аз ще спра за момента. Вейте, хора. Снимам от другия ден. Този ден добави са нови неща. Подобри са играта. Играта е супер. Вече мери колко си токи схвърпил. Виж, тази дупка съм аз правил. Поиграх си малко, хора. Да изкопая такава. Ако ви е харесал, абонирайте се, моля ви. Помогнете ми. Моя главния канал е най-ценен. Мои хора, абонирайте се. И да продължаваме пак. О, камъче още едно. Не знам вече какво да правя, хора. Ще се побъркам. Имам доста. Не знам кое да махна. Не. Двата. Може би. Не съм сигурен. Купая си дупка, хора. Какво да правя, бе? Да се сера. Няма да сера. Купая си именно. Защото бе, бачко. Интересно. Ако намериш доста камък. Ох, не знам, хора. Малка дупчица искам, хора. Ами, побързе, бе, брат. Вече се побърквам. Добре, бе, побързе. Ако искате да качвам видеа, абонирайте се. Ако искате другото видео, не знам какво ще бъде. Мисля на Малика, защото доста не съм я играл. Тя се е лесна игра. Трябва да се мисля. Ох, хаби батерията. Аз в момента искам да направя дупка, тунел малък. Защото водата са камъци. Камъни. 47 мъни. Подобря се я играта. Не беше така. Още трябва да се добавя, хора. Какво мислите?
За мен трябва още малко. Трябва да бъде като другата същата. И не знам. Когато правиш игра, има контрол. Не знам. Бе, брат, хайде. Още малко. Вече не мога да трая вече. Искам, не обичам да чакам. Ще се побъркам. Скоро е края на това видео, защото не ми се заминава. Не ми се заминава. Точно не ми се заминава. Ще кача видеото. Съжалявам, хора, че не качвам, защото малко намаляха. Ще има хора, що съм казал, ще има. Имам проблем. Не знам къде да почна. Реакцията, канал, там не е чак толкова важно от другите. Мисля си как да качвам на него. Да имам гледане и абонати. Мисля си, защото не мога реакции да правя на другия. Не на реакция, където има 8К. На по-другия. Там мисля нещата най-добре. Направил съм 2 стъпки. 1 стъпка и 2 стъпки. Не знам. И трите ми показват са тикче окей. Да, но да стане и дай Боже да стане, хора. Трябва да стане 500 на луната там. Трябва да бъда близо до 1000. Колко ми е тъпо. Трябва 500, видим дали ще се стане нормално, ако не, евала. Пак ще пише ми, ще ви удобрим, когато отговарят на условията. Защо? Може би това е заради тия видеа, които копирам анимацията. Снимам и скачвам. Може това е проблема. Мисля доста въпроса. Защо така се сложи? Защо? Съжалявам, хора, че за още няма видео, защото мисля и други неща. Ще има. Моля ви, гледайте това видео до края, да има видеа, хора. Старая се много.
Кой? Ами... Хора. Просто не знам какво да правя. Защото се побърках. Искам... Опа, мало. Опа, готов съм, хора. Чек пак. Може да се каже нормално. До тук ще бъде това видео, хора. Стана доста дълго, защото малко ви казах, имам проблеми. Щом съм ви казал, хора, ще има видеа. Това беше от мен, хора. Надявам се да ви е харесало. Другия път ще видим друга игра, да и можем да играем, да и ще ви хареса. До тук беше от мене. Аз ще се видим следващия път.